да е жив и здрав, да хиляди. Окей. За Данчо Шумахера е поздрава. И за брат му, за Илиан. Окей, соминор. За моя брат, за Данчо Шумахера. Ясаяса, танчо шампиона, това е скорпиона. Хоу, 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 айде, айде, танчо прави шампиона. Твоя брат Илиан е до тебе, ясната ти ръка. Айде, продължаваме, ки чека стоте кинта. Да. Малко темпо. Thank you.
300 лева и продължава.